Саладин, между другото, от лявата ни страна малко се вижда заради тази стена, но се виждат все пак върховете на тези ниски здания. Това също се води като малко кварталче на Кайро, градът на мъртвите от ляво. Това е гробище от първата половина на 20 век. Тогава традицията е била така, че да се правят семейни гробници. Се погребват в земята, а на тяхните гробове се изграждат малки като стаи, като къщи, които имат ролята на гробница. Но през 50-те години на 20 век, когато Египет добива своята независимост, много бедни хора от провинцията, също така и бедуини от пустинята, започват да се заселват в големите градове. Тези бедни селени започват да заселват въпросните гробници, които са си като стаички, в последствие започват да ги доизграждат, да ги разширяват, вече си имат електричество. За канализация естествено не може да става дума поред терени причини. И по този начин се появява един нов квартал, където живеят сравнително малко хора, около 300 000 човека в това старо ислямско гробище. Да се върнем на Саладин, средновековен Кайро, център на науката и също на военната сила на арабския халифат. Този султан Саладин, който изгражда цитателата крепостта стена на Кайро, е известен с това, че успява да спре монголската армия на Чингисхан, която тръгва от Азия, както към Европа, така и към Африка, но тук в Египет е спряна. Друга голяма победа на Саладин е и с кръстоносците, с западноевропейските кръстоносци, които провеждат третия кръстоносен поход с цел да върнат Иерусалим към християнската вяра и християнското влияние най-вече. Така ли, че тези кръстоносни походи са повече икономически, отколкото религиозни войни, но реално погледнато пък те дават началото на религиозните войни изобщо в нашия свят между исляма и християнството. Само че Саладин успява да разбие кръстоносните армии и фиксира Иерусалим като част от арабския халифат. Който арабски халифат се разпада, самия Саладин също, той не е бил египтянин, предполага се, че е сириец. Всички владетели на Кайро са били чужденци. След арабския халифат идва Османската империя. Турците успяват да превземат тази столица от арабите и създават своята огромна империя както на Балканите, така и в Северна Африка. Тогава Кайро и изобщо Египет си имат своята автономия, имат си своята самостоятелност, но естествено султаните на Кайро са били зависими от тези в Константинопол. Малко по-късно, по времето на Османската империя все още, 1798 година, Наполеон Бонапарт идва тук и първата му голяма битка с Османската армия е тук, в Кайро, по-точно под ножето на пирамидите, поне така го описват французите. Там Наполеон казва своята крилата фраза: войници 40 столетия ви гледат, след което байонетите на французите разбиват Османската армия. Французите тръгват на изток към Иерусалим, но голяма част от учените, които Наполеон води със себе си, остават тук в Египет и правят доста подробни проучвания за първи път от времето на старите, на античните историци Херодот, Стърбон, Плини и Млади. Та французите започват да проучват древноегипетската история и създават египтологията като наука. Англичаните обаче винаги са били по-влиятелни в тази част на света и по-точно на Африка, въпреки Османската империя, те дърпат конците тук. Наполеон е разбит, англичаните взимат нещата в свои ръце и в 1914 година формално Египет е част от Османската империя, но след това тя сама се разпада от ударите и реформите, по-точно на младо турците. Така че от 1914 година Египет става английска колония. И така до 1952 година, когато
самите колониални режими се разпадат от само себе си. Тук е имало някакви национално-освободителни движения, но не може да говорим за революции, за някакви битки с англичаните. Всичко е станало сравнително мирно и тихо. За 2-3 години английските войници се изтеглят от Египет и държавата поема по своя самостоятелен път, начало с президента Насър. И Египет и Кайро, вече всъщност Кайро, се превръща в столица на самостоятелната държава Египет. 20-милионен град може да се похвали с това, че е един от градовете с най-ниска криминална престъпност. Изобщо Египет като цяло като държава, кражбите, криминалната престъпност, всичките уроци са доста принизени. Може би до някаква степен мюсюлманския морал, строгия закон, режима на военните, всички тези фактори, може би казвам влияние, но факт е, че наистина не ви препоръчвам да се разхождате, защото пък този нисък процент от криминална престъпност се набаксва от пресичането на улици. Трафика на Кайро го прави не от най-добрите места за разходки. Вие сами ще се убедите. Нашият хотел е отдалечен. Ако някой е толкова авантюристично настроен, може да си парите такси, ще ви обясня как става. И да дойдете в центъра да се разходите. Наистина няма какво да ви се случи, но пък все пак града е доста объркващ и доста хаотичен. Макар и че пък сами се убеждавате, пътната инфраструктура е доста добре развита. На много места ги имат тези мостови, утре пак ще се движим по такъв към Хелиополис, ще се движим по мост, наречен 6 октомври, това е националния празник на Египет, който е дълъг повече от 13 км. На много места тези надписи са на 2-3 нива, така че това облегчава до голяма степен трафика на Кайро, който също е една от забележителностите на града. Тъй като тук си има светофари, има си пешеходни пътеки, но те са включени повече към дизайна, към на улиците, а не към правилата на движение. Никой не се съобразява с тях. Не знам колко милиона превозни средства може да има в този град, наред с коли, камиони, камили, каруци и какво ли още не. Но факт е, че функционира. Утре е събота, която официално е втория почивен ден, но все пак трафика става малко по-усилен, защото хората започват да работят. Те, че се преработват много, но по принцип петък е само денят за почивка. Така че ще имате възможност, а и те също да се насладите на този хаотичен, хармоничен трафик по улицата на Кайро. Сега постепенно навлизаме. Постепенно започваме да навлизаме в старата част, източната част, все още на източния бряг, същинския Кайро. От създаването си Кайро е бил известен, така са го наричали, като градът с хилядата минарета. Като са имали предвид хиляди джамии, които са изградени тук. Но слава Богу, вие сами ще видите, както примерно на тясно тук някъде трябваше в далечината има и минарена църква, наред с всички тези хиляди минарета. Има и много минарета и капанари на църкви, на местните християни, православни, копти, християни. Те не са точно православни като нас, това са монофизитите, които чието учение, християнско учение се създава тук в Александрия, на територията на Египет. Разликата между нас и тях с две думи е, че те отричат човешката природа на Исус Христос. Пред нас, под нас, по-точно отляво, една от метростанциите на Кайро. Кайро е първият африкански град с метро, което метро всъщност е по-голямата си част на надземно, а не подземно, защото тук има доста подпочвени води заради река Нил, но пък по голяма степен също облегчава трафика. Но това важи за източен Кайро. В Гиза, там е за пирамидите, няма такива модерни съоръжения. Thank you.
наред с неогледните сгради, които ще виждаме навсякъде в Кайро, тук има абсолютен хаос. Всякакъв стил в архитектурата, всякакви епохи, разпръснати навсякъде. Но наред с тези неогледни къщи, които виждаме от дясно, от време на време ще виждате и хубави сгради, които са останали точно от османската, края на османската епоха и колониалната епоха на Египет, когато французите и англичаните имат своето влияние и до голяма степен те определят и съвременния облик на града, който не е типичен ориенталски, а си има до някаква степен, като изключим мръсотията и необливността, си има европейски облик. От лявата ни страна католически колеж, не само костите, монофизитите, които са типичните египетски християни, тук има естествено и католици, има и протестанти, остатък от англичаните и французите, а в Александрия там вече гръцкото влияние, гръцките православни са най-силно, там е била най-силната диаспора и до ден днешен се ги има. До 50-те години на 20 век Кайро е бил много по-малък, но много по-интересен град, защото тук са живеели англичани, французи, гърци, евреи, всякакви други националности. Е било доста шарено местенце, но уви, след обявяването на независимостта, 50-те години, тогава много от тези чужденци напускат страната, евреите създават своята държава Израел, също се изнасят нататък, така че в момента Кайро си е вече типично египетски град. След около 5-6-7-8 минути ще бъдем пред музея и ще спрем там, за да започнем нашата екскурзия, така че лека-полека може да се приготвяте за слизане. Автобусът ще ни остави в една малка уличка, която е точно пред музея. Слизаме, минаваме през полицейски контрол, дамски чанти, раници, такива неща минават през скенер, след което веднага се съберем от другата страна в двора на музея, където ще ви ориентирам за туалетната кафенета. Давам ви 10 на минута за почивка, да си вземете въздух, след което се съберем отново билети, слушалки и тръгваме към музея. Тогава ще се определим и времето и часа за събиране. Прекрасната ни страна, централна гара, също и централна метростанция. А отляво това са вече централните улици, стария Кайро, християнски Кайро, мюсюлмански Кайро, европейски също. Наред с тези колониални сгради и с неогледните съвремени също има много места с соцреализъм, типичен архитектурен стил. Голямо отляво има красиви сградички, които естествено са доста занемарени, но тук най-малкото и вятъра, който вдига пясъка от пустинята, винаги прави всичко да изглежда сиво, няма начин да се почисти. Соцреализъм, всички архитектурни стилове смесени в един голям хаос. Но се заслужава да се види. От лявата ни страна това е част от християнския Кайро, коптски Кайро. А от дясно, тази грозна сграда с многото антени, това е радио и телевизия Кайро. Зад нея, бялата сграда, е сградата на външно министерство. Тя е интересна, защото от външната страна са офисите на въпросното министерство, а централната част е всъщност водонапорна кула, аквадукт. Горната част на сградата е резервоара и посредата са всички тези инсталации. А от ляво виждаме гърбът на Националния исторически музей, който предстои да посетим тази Кервеникова сграда, която е построена от Август Мариет, един величен френски египтолог, който наистина дава живота си не само на археологията за откриване на древноегипетските паметници, но влага всичките си средства
за построяването на този музей и за създаването на закони, които да спрат износът на антики, който е бил на мода. Я не ме прикъсвай. Отясно Националния исторически музей. Влизаме на тази уличка, както ви казах. Имам си едно парцалче, което ще размахвам наляво-надясно, за да може да го виждате отдалече и се събираме от другата страна. Вземат на долината на река Нил, най-плодородното място в цяла Северна Африка. Някои от вас бяхте с мен вече в Луксор и знаете на какво се дължи, но пък други не са били, трябва да го спомена с няколко думи. В миналото или по-точно до 60-70 години на 20 век, река Нил всяка година през месеците септември, октомври, ноември, между другото, точно пред нас върховете на Хеопсовата и Хефреновата пирамида, на където сме се запътвали. Водите са заливали цялата тази долина. По този начин реката е наслагвала също и органичния материал, който е носила с течението си, тази диня. И така хилядолетия наред Нил всяка година е наторявал и напоявал пясъци на арабската пустиня от източната страна и на Сахара, вече където се намираме в западната страна. 70-те години на 20 век президентът Насер решава да построи Пасуанския язовир, един доста грандиозен проект, от който се е нуждал естествено от големи средства. И затова се обръща към англичаните и французите, предишните му господари, които до този момент все още експлоатират Суетския канал и събират всички пари. Сега пирамидите се виждат вече отясно за неогледните сгради на Гиза. Танасер се обръща към тях за финансова помощ, но французите и англичаните не виждат особена перспектива в този проект, така че му отказват. Танасер се обръща за съвет към Съветския съюз, които му дават естествено най-практичната идея. Национализираш Суетския канал и започваш да прибираш таксите, които варират от 250 до 300 хиляди долара за средно голям кораб за едно преминаване. Така и правим, младата египетска армия блокира Суетския канал от западната страна, от източната страна обаче са пък евреите, французите и англичаните. Получава се една патова ситуация, която затваря канала и която е в минус на цяла Европа. Тогава Обединените нации за първи път и може би за последен, доколкото познавам историята, свършват някаква реална работа, успяват да помирят двете страни и каналът всъщност в крайна сметка попада в ръцете на Египет. Те започват да събират средствата и с помощта на съветски архитекти, български инженери също се построява Асуанския язовир, който се намира в най-южната част на Египет. И той вече контролира това ниво на река Нил, тези разливи са спрени и започва заселването на долината. До този момент по принцип къщите на хората са били изтеглени в пустинната част, по-високата част, естествено, за да не бъдат заливани от водата, а нивите са се били в тази плодородна територия. Обаче след това се получава този ефект, че се почва да се застроява оскъдната плодородна територия в Египет, което сега египетското правителство това се опитва да поправи, изнасяйки големите градове Кайро, също и за Луксор, за Кена, този град, през който минавахме, когато отивахме за Луксор. Всички тези по-големи градове имат проекти за изграждане на нови такива в пустинната част, за да се освободи плодородната територия. Танасер успява да построи на Асуанския язовир и да даде началото и на икономика. Електричеството тук естествено се добива най-вече от ВЕЦ-ове по Асуанския язовир, но египетското правителство в момента е доста отворено и към алтернативни способи за добив на електроенергия. Може би видяхте огромни територии с вятърни турбини по пътя от Хургада към Кайро. Казват, че в момента изграждат най-голямата площ от слънчеви батерии заедно с японците някъде на юг до границата с Судан. Имат територия, пустиня, слънце почти 350 дни в годината, така че и вятъра не е на последно място, така че египтяните са отворени за тези нови неща, но като цяло електроенергията е от ВЕЦ и няколко теца с тази природна газ, която добиват. Въпреки че нямат кой знае какви залежи на горива, все пак бензинът тук и горивата са ефтини, някъде около 80-90 стотинки, 1 литър бензин, 90 литра
силите си творби. Тук в Египет, в България, имаме пръст в цялата тази работа, макар и че естествено ние сме далеч от понятието за колониална сила. Тук още сме се освободили от турското робство, говорим за 1900 година, началото на 20 век. Един интересен, малко позабравен български автор Николай Рейнов, доколкото ми е известно, последните книги, които са издавани, преиздавани, са от 80-те години. Николай Рейнов, мистик, художник, поет, идва тук в Египет. Първо отсяда в Александрия, там потъва в дебрите на пристанищните кръчми и пише едно от най-депресивните си поеми, най-депресивните си книги, Абсент, след което неговия литературен герой, до каква степен е бил самия Николай Рейнов, до кога е измисленият художествен герой, не се знае, самия той не го уточнява, се спуска през тази арабска пустиня, която пресякахме през цялата сутрин, която се движихме към Кайро, и там пише един доста интересен любовен роман, Очите на Арабия, как европеец е неговия герой. Едва не умира в пустинята, след това бива спасен от един бедуин, а в отплата на това нашия герой открадва годиницата на въпросния бедуин. Интересна развръзка. Така че било то Николай Рейнов, Рьорих или Ван Гог или много други европейци, които идват. Тогава Европа се отваря за източната култура, Далечния изток, Азия и Африка. Но всичко хубаво свършва през Първата и Втората световна война, след всъщност Втората световна война, тази красива епоха на колониализма. Първата и Втората световна война показват на хората, че могат да се справят с европейския диктатор и започват да се освобождават, било то Индия, Латинска Америка, също и Африка, Египет, образуват се всички тези нови държави. И Египет специално от времето на Клеопатра за първи път добива отново независимост и става Арабска република Египет. Тогава Кайро си е бил столица, но той е бил концентриран изцяло на източния бряг, докато западния бряг, вече на който се намираме, и се нарича Гиза, от платото Гиза, там където са пирамидите и Сфинкса. До тези години е бил зелен район. Ниви, палми, това е бил оазисът на Кайро. До 50-те години тогава бедните хора започват да се заселват, както в града на мъртвите, който ви показах, когато влизахме в града, така и тук в Гиза. И постепенно тези ниви се превръщат в кварталите, които предстои да видим. Все още сме в централната част на Гиза и това е по-чистата, по-официална част. След малко ще видите при какви условия живеят местните хора. Доста е понижена хигиената, но пък сухия и горещ климат по всяка вероятност не дават възможност за разпространение на всякакви бактерии, микроби и така нататък. Така че тук продължителността на живота е сравнително висока, 65-70-75 години, почти както в Европа. Това се дължи до голяма степен на добрата фармация, добрата медицина и достъпа на всеки един египтянин до тези медицински услуги. Всеки има право да се лекува безплатно в държавните поликлиники, където обслужването е добро. Естествено има си частни, които вече нивото е съвсем различно. Пред нас генерал Сиси, в момента президент на Египет, вече от 10 години. Той дойде на власт точно след арабската пролет 2011 година, когато бунтовете свалиха Мубарек. По-точно той си даде оставката още първите дни на тези бунтове. Армията и полицията се отдръпна, обяви, че тя е народна армия и народна полиция, няма да упражнява насилие срещу протестиращите, така че хората си протестираха, но имаше сблъсъци между двете фракции, на Мубарък и неговите противници. Тогава също имаше и набези върху музея, тъй като нямаше охрана не само за музея, но и на много археологически паметници. Полицията се беше отдръпнала и естествено веднага се появиха вандали или иманяри, които искаха да откраднат по нещо. Имаше влизане в самия музей, но самите хора, протестиращите, които бяха на площада пред музея, се организираха и направиха жива верига около този музей 24 часа през целият този период на бунтове и сътресения. Така че комплименти, самите хора на Кайро успяха
да опазят музея си, а пък и в провинцията множество от археологическите паметници, които бяха останали безнадзорно. След това на тези избори, които се проведаха, те бяха спечелени от мюсюлмански братя, една националистическа ислямска партия, създадена точно тук в Кайро 50-те години, когато Египет е в английското колониално господство. Идеята на тази партия е да възобнови стария арабски халифат, да направи едно докъде е икономическо, докъде е повече религиозно обединение на всички мюсюлмански държави в целия Близък изток, като се почне от Мавритания, от най-западната част на Африка и се стигне до Ливан, до най-източната част на Средиземно море. Хората повярваха на тях, обещанията за инвестиции, за по-добър живот, по-праведен живот и така нататък. Тогава имаше и малко атентати, тук там имаше нападения на християнски църкви, имаше едно такова настроение. Макар и че тук християни и мюсюлмани си живеят от край време в мир и разбирателство. Видяхте вече много миналята и камбанари на църкви, ето за потвърждение от лявата ни страна и минаре, сега и камбанария. И пак църквите също бяха защитавани от самите хора, мюсюлмани или християни, пак правиха тези живи вериги, по този начин опазваха християнските храмове. Военните стояха през цялото време в задна линия и наблюдаваха какво се случва. Видяха, че Египет отива към малко по-опасна радикална ислямска насока като държавно устройство. Направиха военен преврат, начало генерал Сиси. Арестуваха всички мюсюлмански братя, вкараха ги в затвор за 15-20 години. Лидерът им получил инфаркт по време на съдебното дело. И военните върнаха отново статуквото, което си беше на практика и по времето на Мубарак. Нищо не се промени. Кари, че автопарка има разлика между 2011 година и днес. Едно време се срещаха още много жигули, лади, москвичи, руски машини, които бяха от социалистическата епоха, когато Египет играеше добре с двете страни. Макар и че в армията на Египет почти изцяло е въоръжена с руско оръжие и не на последно място с български автомати Калашников, производство на Кинтекс Казанлък. Естествено устарява техника, но египетската армия е една от най-многочислените в района и това естествено и дава по-сериозни позиции, най-вече в момента, когато играят толкова интереси в Либия. А Либия все пак е и съсед на Египет от западната страна. Там и турците играят, руснаци, французи, англичани, Саудитска Арабия. Не знам кой не участва в тези разминни територии, но това е плюса на Египет, че нямат природни залежи като петрол. Имат няколко кладенци на природна газ, които се намират в шелфовата зона, но те са колкото за вътрешно потребление и съвсем малък износ. В сравнение с Либия или пък с Сирия, тези държави, които все още не могат да се оправят от въпросната арабска пролет, там залежите са доста по-сериозни и интересите на чуждите държави естествено са повече и по-сериозни. Сега от ясната ни страна представа как е изглеждала Гиза до преди 50 години. Ми през Лодов мост, за да отидем на остров. 50 стотинки, дизела около 50 стотинки, всичко е сравнително достъпно за хората. И затова и транспортът е доста усилен, тук всички карат, всички коли, между другото са бензин, няма дизел. Само автобусите и камионите са дизел. Така че таксита, маршрутки, това всичко е достъпно. Има си и градски превоз, за разлика от източната част. Тук в Гиза няма метро, има само един символичен, тези два е всъщност градския транспорт, тези бушчета, които подминаваме в момента. Но маршрутите и таксите са по-популярни, а също сега и в Гиза ще видите тези малки мотоличи. Тук се наричат, те са също много практични за малките улици в Гиза.
когато тук излизат, как ще потече самото ни посещение с този район. Има един много неприятен, но понякога заобикалящ се проблем. Искат, когато влизаме в района на когато тук излизат, между другото, пред нас от лявата ни страна, тази съвременна сграда, това е вечно неотварящия се египетски музей, който би трябвало да изглежда като рампа. Това е една от теориите, как са подвижени каменните блокове към пирамидите с такава огромна рампа, дълга повече от 3-4 км, за да се издигне до 147-150 метра височина и да бъдат поставени последните каменни блокове. Но италианците дойдоха да помагат на египтяните и нещата съвсем се отплеснаха в бъдещето. За сега обещават в ноември месец тази година да се отвори, когато се навършат 100 години от откриването на гробницата на Тутанкамон. Но да се върнем към реалността. Така че има един неприятен момент. Има възможност да се наложи да сваляме куфарите и да минаваме през скенери с куфарите и след това отново да ги слагаме в автобуса. Като личният ви багаж си остава под поседалките, никой не го проверява, но искат да мине големия багаж. И ако се наложи да сваляме наистина тези куфари от автобуса, минаваме през скенерите от другата страна, автобуса ни чака и пак ги качваме. Но ако някой случайно има в тези куфари, пак говорим за ножове, мачетета или пък бутилка с алкохол, то тогава, когато сваляме багажа, отваряте куфара съвсем спокойно, без бързане, взимате тези опасни неща и си ги слагате по седалките вътре в автобуса. Също така е всичко останало, за да е по-лесно само с куфарите да може да минем. Те помагат там полицаите да се качват в тези малки скенери, всички тези куфари. Това ще го има и после, когато отиваме в хотела. Но такива са правилата, не може да се борим. Имаме всъщност една корупционна система разработена и винаги я опитваме. Тук поне корупцията в тези размери се работи, но пак няма 100% гаранция. Някой път се появява някой по-амбициозен полицай, кариерист и не иска да взима постите и обърква целия план. Еми такива са реалности. Какво да направим? Така че надявам се 50 на 50
на трето място, което ме първаме панорамно щата, пак има Сергий, пак има Сергий, но винаги няма време за розерове, спазарявам по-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 
زمان العرب طلعوا.
корита, вани, където е било поставено тялото, изчистено от вътрешни органи, усъвявано, бълсамирано и така нататък. Това е явно друг мемориален храм на Хефрен, Барона, строител на втората пирамида. Статуята, която видяхме в музея, седнал на трона с малкия си кол за главата, е намерена тук в този кладенец, който го закриха преди месец, по възможно най-естетичния начин. Не знам защо, иначе се водеше като кладен на желанието, който си монетно това си монетно, че ти си започва да изпълнява желание. А самия храм, малко е измислица от наша страна, представлява човешкото тяло. От външна страна е още малко по-наведе. А группа, которая хочет попасть.